Дами и господа, това не е тотото, но все пак извадихте късмет, защото Music Spot започва. Майсторката на битбокса Печенката почти изпекла новата тава и вече пусна едно парче от нея. В My Love определено има много бит, както винаги. Печенката пее като пушка, а клипа и кърти от всякъде. Пустинна земя пък е първият БГ клип, в който човек буквално може да се гмурне. Песента е на група Сафо, но изпята наново от Маги Алексиева Мей. А видеото е снимано в 360 градуса и е истинска виртуална реалност. Можете да чуете песента и да влезете в матрицата на сайта may360vr.com. Замъгли реалността. Последната надежда ли си ти? С дъждовни облаци ще дойдеш ли? Ще носиш ли вода за моята пустинна земя? Последната надежда остани с вятъра при мене себе. А ако искате да влезете в страхотна база данни за изпълнители, актьори и статисти, отидете на сайта на Иван Радев Студио и цъкнете кастинг, за да се запишете. Това беше Music Spot, аз все още съм Део и ви казвам чао!